Здравейте и добре дошли в нашият канал. Днес ще разгледаме топ 10 факта за бебетата, за които не сте чували досега. Приятно гледане! Бърз растеж. Бебетата утрояват теглото си през първата година от живота си. Това е период на изключително бърз растеж и развитие. Множество кости. Бебетата се раждат с около 300 кости, докато възрастните имат само 206. Това е защото някои от костите се сливат, докато детето расте. Новородените нямат сълзи. Макар че новородените плачат, те всъщност не произвеждат сълзи до около 3-4 месечна възраст. Сънища от ранна възраст. Бебетата започват да сънуват още преди да се родят. Някои изследвания показват, че те имат REM фаза на сън още в утробата. Мирисът на мама. Бебетата могат да разпознават миризмата на майка си само няколко дни след раждането. Това им помага да се чувстват сигурни и успокоени. Вродена способност за плуване. Новородените имат рефлекс за плуване, който се проявява през първите няколко месеца от живота им. Ако бъдат потопени във вода, те инстинктивно задържат дъха си и започват да правят движения, подобни на плуване. Изключително слух. Бебетата се раждат с по-остър слух, отколкото възрастните. Те могат да различават звуци и гласове още от утробата, като предпочитат гласа на майка си. Цветно зрение. Новородените могат да виждат само в черно, бяло и сиво през първите няколко седмици. Около втория месец започват да различават цветове, като първият цвят, който виждат, е червено. Усмивка от първия месец. Първите усмивки на бебетата често са неволеви и се случват още през първите седмици. Около втория месец започват да се усмихват целенасочено в отговор на взаимодействие. Вкусът се развива рано. Бебетата могат да усещат различни вкусове, дори преди да се родят. Ароматите и вкусовете от храната на майката преминават през амниотичната течност и бебетата могат да ги опитат. Благодаря ви, че стигнахте до края на това видео. Ако ви е било интересно, може да го харесате и да се абонирате за канала Скамбанка. До скоро!